Здравейте, здравейте, приятели на Иде Нашенската музика. Днес ни гостува един млад изпълнител на песни от Пиринския край или така наречените македонски песни. Много зрители обаче се сърдят, когато ги наричаме македонски, а аз държа да уточня следното. Това е само едно географско понятие. Песните са си български, но са от македонската фолклорна област. Стига толкова с тези уточнения. Венци Пенев. Добре дошъл в Иде Нашенската музика. Добре дошъл. Добре дошъл на Венцислав Пенев и от мен. Уважаеми зрители, песните, които пее Венци Пенев, са един чудесен повод да отправим поглед назад в миналото и да си спомним за
първите певци на тези песни, които всъщност ги направиха популярни, обичани, търсени и слушани в цяла България, но за това малко по-нататък, а в помощ отново ще ни бъде Златния фонд на Българската национална телевизия. И така, Венци, това е твоето първо гостуване тук при нас. Ти вече понатрупа опит, позаписа доста песни, клипове направи. Кажи ми, откъде си? Ами, роден съм в град София, живея в Нови Искър. И значи си шоп по происход. градче, да, Ако шоп. продължим с регионите, шоп, добре, защо тогава македонски, а не шопски песни? Ами защото ще се повторя, значи моята баба, която е по бащина линия, е от Вардарска Македония, заради това това е мое влечение към има си жилка, има си корен. песните от Вардарска Македония най-вече. Ама не е май само това, просто ти като че ли ги харесваш много и ги обичаш. Ами те си повече от и всичко останало, да, което го има в фолклора. Кой те запали най-напред? Кой те провокира да пропееш, да запееш? Кой те помогна? Значи още като малък моята баба на моята майка ме държава в нейния скут и ми е пяла една от най-красивата песен македонска "Цъфнало е цвеке шарено", и още от малък така моята любов към македонските песни. Случайна ли беше срещата ви с Костадин Гугов или ти я целеше, търсеше, искаше? Не, в интерес на истината запознах се с него в едно заведение само за български фолклор. И беше много интересна срещата, защото никога не бях ходил до този момент в такова заведение. Самата атмосфера, която беше битовата атмосфера, самия него, като го видях. Ти впечатление от него? Той е много колоритен човек, много колоритна личност и певец. Първото впечатление? Ами първото впечатление ми беше, че беше един страшно народен човек. Хубав смисъл на думата, разбира се. Да, в днешно време така доста мои колеги се самозабравят, докато той си остана до последно народен човек с хората. Ще продължим да си говорим за Гугов. Аз предлагам следващото изпълнение, а разговора след малко, нали така? Ние за Гугов ще си имаме едно специално място за спомени и за песни негови, разбира се. Сега слушаме втората ти песен. Заповядай. Меганите, майко, пусти да
Венци, понеже вече споменахме името на Костадин Гугов, твоя първи учител по българско народно пеене, той споменавал ли ти нещо за първите изпълнители на македонски народни песни? Говоря за първите известни не на фолклористите, а на звукозаписната индустрия, т.е. първите записани на грамофонни плочи. Споменавал ли ти нещо или не? Ами споменавал ми и доколкото си спомням за баба Наста, но точно нямам такава подробна информация. То почти никой няма, защото нейни песни нямаме, за съжаление. Преди няколко години излезе един компакт диск на Лоран Броди в Америка. Може би Златният фонд на Българското национално радио пази такива песни. Какво знаеш за нея? Казвал ли ти нещо или просто името само? Просто името и като стара... Ето, ние сме донесли този диск тук, за да разгърнем и да погледнем какво е написала Лоран Броди за баба Наста Павлова, родена в Кукуш, Македония, най-вероятно с цигански происход. Една от първите солистки на кореняшката група на Карло Алиев. И разбира се, имаме вътре много хубав документален запис, който е от 1935 година. Преди да чуем този запис, само ще ти спомена, че тя е била, за времето си разбира се, легенда в българския песенен фолклор. Бай Коста Гугов ми е казвал, че по време на войната от всички радиоточки, тогава в града, това, което имало и бомби в София, са звучали нейните стари песни от Кукуш. Тя е първата певица, която е запяла и Море Сокол пие. Била е много атрактивна, с много пищен костюм. Някъде в спомените на Елена Огнянова и Михил Бокоричлиев, спомени за Борис Машалов, пише, че през 30-те години тя е пътувала в Прага с Машалов, защото тогава само там се е записвало, пък плочите са издавали и са се разпространявали в България. Аз сега предлагам да чуем фрагмент от една песен на баба Наста Павлова, всъщност от диска на Лоран Броди, запис от 35-та година. Моля. Само ще спомена, уважаеми зрители, че тук на тази песен съпровожда оркестъра на Ради Ангелов. На мен много мило и така носталгично ми звучат тези песни. Не знам на вас как. Гледам, че и Димата Гугов се радваше също. Кажи, прекъснете. Така е. Когато ги слушаме, те носят наистина духа на онова време и в същото време разбираш, че това са тези общо запеваеми песни. Песни, които познаваме, само че звучащи малко по-различно. Да, на мен това ми напомня на Не мислиш ли, Венци? Има нещо. Има точно мелодията, може би. Нищо не започва от нас, така ли? Да. Добре, това исках и аз да кажа. Хайде, стига толкова приказки. Слушаме още една твоя хубава песен. Заповядай.
конкуренция и няма как да пееш македонски песни и да не изпееш някаква песен, която е за горбет, за имигранти. Тази ти от кого я научи? Тази е от репертуара на Васка Илиева. Не съм я слушал, да ти призная, и много ми хареса. Кажи сега, с теб Гугов как е работил? Аз обаче ще изпреваря отговора ти и ще спомена, че и аз го считам за свой учител, въпреки че конкретно като вокална техника и показване той не е работил с мен, но на мен ми беше достатъчно да го гледам какво прави на сцената, как музицира, как преживява всяка песен, какво свободно поведение има, как скъсява дистанциите, изобщо дистанцията между себе си и публиката. Не можем да го забравим с тези неща. Ето и Сергей Стойнов се смее, защото често, когато се чуваме по телефона, си спомняме за Гугов в студиото, за Гугов на сцената. Аз ти отнех думата, извинявай се. Кажи твоя спомен и твоята работа с него. Ами най-важното, което ще запомня от него е песните да не се изопачават, да се пеят верно, с македонския език, диалектната форма, да. Не скопския, както казваше и Любка Рондова, не с скопски език, да се пее на български, правилно, с извивките, и най-вече текстовете да са верни, защото се получават толкова много гафове с песни. Ама много гафове се получават. Сърце и душа. Аз си спомням, гледайки го, той като че ли не си отваряше устата. Моля колегите да покажат от